Следващия поздрав нека да бъде за всички вас от групата от Симитли. Уважаеми приятели, имам удоволствието да представя, както каза господина, мъжка фолклорна група Изворите към читалище Климент Охридски, град Симитли. Имаме също удоволствието да изпеем няколко песни, за да ви развеселим и вас, просто да играем и да пеем всички.